Здравейте, Пазарджик! Здравейте, приятели! Малко по-добре. Айде, Германия! Поздрави на Пазарджик, на силистренци, на всички! Поздрави от нас! Не така, мила? Верджи, благодаря ти за всичко, Верджи, приятелко! Майка, за мен да дължи. Като е здравка при мене, изобщо няма да тъжа. Ако ще е в Чикаго да съм в Америка. С малките чуйца. Чао, ще чуем на Унгария.